господин Илиев, 0-0 срещу отбор, който само след няколко седмици ще играе на европейско първенство. Доволен сте от резултата и най-вече от показаната игра? Първо съм доволен от това, че всички момчета се вложиха максимално в дефензивен план, което Румъния имат така специфично изнасяне, стрима отзад, дигат високо бековите и ако не си внимателен, може да причинят проблеми, така че съм доволен, че много добре се държахме блока много близко. От нещо, което искаме още, трябва да се топките, които отнемаме в средата на терена, прехода ни не беше много добър, много добър. И от това трябва да го подобряваме, тъй като ако искаме тия усилия, които влагаме в дефанзивен план да се използват, трябва да прехода ни е по-добър. Може би, ако хванаме първите 10-15 минути на втората част, тогава България играе страхотно и в нападение имаше няколко добри положения. Това ли е нещо, което се търси в играта на националния? Не, търсят се тия моменти, в които играем добре с топката да се увеличават като време. Но аз съм доволен като цяло от играта на дефанзивен план, тъй като ние имаме много резерви като качество в атака. Въпреки многото липси днес, виждате ли прогрес в играта на националния? Като самочувствие, да.